Добър вечер в четвъртък, 12 юли. Вие сте с централната информационна емисия новини на телевизия Черноморе. Аз съм Александър Йорданов. В началото вижте по-важното от деня. На есен започва ремонтът на емблематичната за Варна Шишкова градинка. Варненски университет предлага нов модел за развитие на образованието в страната. Филми, награждавани в Кан, Берлин, Венеция и Сан-Себастиан на любовта и лудост. След 15 септември ще започне ремонтът на емблематичната за Варна Шишкова градинка. Това обяви кметът на града Иван Портних днес. През зимата ще бъде реновирана и инфраструктурата в морската градина. След средата на септември започва ремонт в района на емблематичната за Варна Шишкова градинка. Ще бъдат ремонтирани изцяло площада Екзарх Йосиф, както и две от прилежащите улици. Готов е проектът ни за Шишковата градинка с връзка с пешеходния ринг по край училището Свети Климент Охридски и по улица Михаил Колони към морската градина. Живот и здраве, на 15 септември, след края на туристическия сезон, ще започнат ремонтните дейности. Проектът е на стойност близо 1 милион лева. Портних уточни, че успоредно с това ще започне и вторият етап от обновяването на морската градина. Ще възстановим емблематични места. Естествено, ще се подобри самата инфраструктура. Визирам най-висока степен изграждането на поливна система, защото такава в морската градина няма. Така че, за да съхраним и да развиваме този прекрасен парк, естествено, че трябва да имаме и необходимите условия. Поливната система е част от това, така че през зимния период и това ще е обект на изграждане. Кметът на Варна подчерта, че общината продължава да работи усилено по естетизацията на градската среда и възстановяване на историческата памет на Варна. А днес тържествено беше открита паметна плоча на известния общественик и лекар доктор Данаил Шишков. На тържеството присъства и неговият внук, известният психиатър професор доктор Риналдо Шишков. Барелефът откри кметът на Варна Иван Портних. Паметна плоча с барелеф на известният общественик и лекар доктор Данаил Шишков беше открита на улица Михаил Колони във Варна. Паметната плоча е дело на скулптора Пламен Аврамов, а инициативата за нея на община Варна. Днешното събитие е част от инициативите на община Варна за съхранение и възраждане на паметта на Варна, на заслужилите варненци. Мисля, че това го дължиме на самите нас, на нашите деца и внуци. Благодаря на всички, които положиха усилия, за да можем днес да открием този барелев, тази паметна плоча. Емблематично е мястото, на което се намираме. За съжаление, в годините то е било леко неглижирано и така, както да кажем, юнашкия салон, дома на флота, но продължаваме с усилията ни такива емблематични сгради, емблематични места на Варна да ги възобновяваме. На тържеството присъства и внукът на доктор Данаил Шишков, известният психиатър, професор доктор Риналдо Шишков, заместник ректор на Медицинският университет във Варна. Тази номинация според мен е изключително ценна. Затова, защото тя става почти 80 години след като дядо ми е приключил активната си лекарска дейност. Той е починал 59-та година, около 60 години със смъртта му. Сякаш да номинираш човек, когато е скоро след неговата кончина, е по-лесно, защото все пак следата е по-ясна. Спомените са по-ясни, хората, които познават човека, са все още живи, все още добре помнят това, което той е свършил. Доктор Данаил Шишков е завършил Сорбоната в Париж и за първи път се установява във Варна през 1911 година, където открива частна клиника. Участник е в двете световни войни и завършва от тях с медали и отличия. През 1921 година става управител на болница Параскева Николао. През 1926 година създава курортен дом Здраве. Освен като лекар, той е почитан от съгражданите си и като общественик, направил много за подобряване на архитектурната среда на морския ни град.
На образователна тема нов модел за развитие на образованието в следващите 5 години предлага Варненският свободен университет Черноризец Храбър. Идеята е да бъде разработен международен алианс, който да създава човешки капитал на принципа на обединение на университети, бизнес и институции. Дигитално образование за икономически растеж и социално приобщаване – това е насловът на проекта на Висшето училище, който цели да подготвя кадри по заявка на бизнеса. Инициативата включва програми в областта на предприемачеството, кръговата икономика, цифровите технологии, дигиталния маркетинг и киберсигурността. Една от основните идеи е да се привлече бизнесът в образованието. Проектът е отворен за фирми и партньори, които да станат част от споделено пространство за наука и образование. Развитието на този модел е плод на изключително сериозна работа по преосмислене стратегията на висшето образование и на нашия университет за следващите 5 години, при което отчетахме като едно от съществените неща, че българският пазар сам за себе си е силно деструктивен, не може да бъде отправна точка за развитие на образованието. От друга страна е максимално изчерпан, не може да бъде и терен за развитие на образованието, поради което изведахме интеграцията и глобалния терен като много съществени моменти за бъдещето развитие. Идеята е да бъде разработен международен алианс, който да създава човешки капитал на принципа на обединение на университети, бизнес и институции. Целите на този алианс са наистина да създадем споделено пространство за цифрово образование, изследвания и технологичен трансфер, да създадем работещи отношения между заинтересованите страни от процеса, синергия, разбира се, добавена стойност и мултипликация на ефекта от фондовете и ресурсите, които се заделят за цифровата трансформация сега. Една от целите е младите хора да се образоват навън и след това да се връщат в България. Да помогнем на нашите студенти да видят практиката навън, но все пак да се опитаме да ги задържиме, да успеят и да работят тук в България заедно с нас. Инициативата е възможна благодарение на шансовете, предоставени от председателството на България на Съвета на Европейския съюз, каза още президентът на университета професор Недялкова и подчерта, че партньорствата са в рамките на формациите Западни Балкани и 16+1, които обединяват страните от Централна и Източна Европа с Китай. Към един неприятен инцидент от днес, жена е била блъсната от лек автомобил на Варненския булевард Владислав Варненчик в ранния следобед. Пешеходката е пресичала неправилно платното в посока центъра, когато е била ударена от колата. Тя е транспортирана от екип на спешна помощ в болница Света Анна. Изясняват се обстоятелствата, довели до катастрофата. Готварски умения, рецепти и работа в екип. Това са част от резултатите на инициатива на Сдружение Няма невъзможни неща, в която участват 10 младежи с ментално затруднение. Подробностите. 10 младежи с умствена изостаналост и ментално затруднение преминаха 3-месечно професионално обучение за специалност помощник кухня. Инициативата е част от дейността на Сдружение Няма невъзможни неща и цели да им помогне да се развиват и да се реализират на пазара на труда. Справят се чудесно. Независимо от своите умения да говорят или да разкажат за това, практическите им умения са много големи. Те са от Варна, посещават дейностите на Сдружението и в момента са включени и завършват своето професионално обучение. По време на обучението младежите са се научили и на нещо повече от рецепти и готварски умения. Дойдоха тук като едни новаци, бих казала. Изградиха професионални умения, изградиха умения да работят всички заедно. Това, което е модерно да се казва в екип, и надминаха с това даже нашите очаквания. Разгърнаха себе си като личности, изпълнени с много ентусиазъм да работят, с много воля да покажат на света какво могат. Те наистина могат повече, отколкото ние очакваме от тях. В инициативата се включва и Териториалният център за квалификация и преквалификация във Варна. Курсът, организиран със съдействието на центъра, подготвя младежите по специалност работник в заведенията за производство на храни. Те получават първа степен на професионална квалификация, т.е. завършват със свидетелство. И искрено се надяваме, получавайки това свидетелство, те да получат един по-добър шанс за реализация, да бъдат малко по
конкурентноспособни и благодарение на тази инициатива, на това обучение, да докажат на себе си и най-вече на целия свят, че няма невъзможни неща. Цветелина на 34 години. От 11 години живее във Варна. Включва се в курса с много ентусиазъм и старание да бъде прецизен. Първо беше по теория, после по практика и доста неща се научи по първо протястие, после салата, ако не се бъркам. Салати, протястие, основни и десерти. От вкусните приготовления на младежите опита и наш екип. А летни занимания за младежи над 14 години ще се провеждат в Музея на Възраждането във Варна. Лятното предложение идва от Клуб Интелект и включва разнообразни занимания с образователен елемент на открито през цялата ваканция. Акцент е живото общуване и освояването на нови знания, умения по история, археология и приложни изкуства. Безплатна програма за младежи над 14 години се организира през летните месеци във Варна. Заниманията ще се провеждат в различни пространства. Децата ще посещават Музея на Възраждането, аквариума и ателие за изработка на сребро с изследователски задачи. Конкретно в нашия музей те ще се запознаят с различните техники на писане. Писането върху пясък, писането с восъчни дъщици върху восък, писането с въглен, което всъщност е един предшестващ етап, писането с различни букви, чрез различни букви да изпишем цифри, т.е. с тайнопис да напишем различни букви. Имаме и една идея да пресъздадем евентуално части от едно ръкописно евангелие. При нас се съхраняват такива оригинали. Едно от най-красивите екземпляри на Данаил Етрополски от 1624 година е част от нашата експозиция. Някои от акцентите включват беседа за рибите в Черно море, проектиране на билети с морски рисунки за аквариума, а в бижутерското ателие ще научат тайните при обработката на среброто, някои от свойствата и въздействието на полускъпоценните камъни ще имат и бижутерско партии. Имаме едни богати традиции от нашето минало, които трябва да се ги припомняме и сега, за да могат децата на Варна и всеки, който иска да се присъедини към нашата идея, да усети духа на времето, на нашето минало. Целта на инициативата е да провокира креативното мислене на младите хора и да формира практически умения, да усвоят по забавен начин нови знания, докато общуват приятелски помежду си. Броят на желаещите да се включат в заниманията е неограничен. Началото ще бъде поставено на 18 юли. Към една криминална новина от днес, 461 литра нелегален етилов алкохол изеха служители от митническа мобилна група от жилищен имот в град Аксаково. При проверката в частния имот във вторник, митническите служители откриват в апартаменти в гаражно помещение на приземния етаж в сградата 5 пластмасови бидона с различна вместимост от 60 до 220 литра, съдържащи общо малко над 460 литра жълта течност с мирис на етилов алкохол. За алкохола не са представени никакви документи за произход, обезпечен или платен акциз по закона за акцизите и данъчните складове. Това е втори случай на иззет нелегален алкохол от частен имот в Аксаково и то за по-малко от седмица. Екотаксата за старите коли се увеличава с 13%. Това реши кабинетът, като прие промени в наредбата за определяне на реда и размера за заплащане на продуктова такса. Продуктовата такса за новите автомобили се намалява с 10%. За колите до 5 години се запазва в сегашния размер, а за старите возила се увеличава с между 12 и 13%. Това реши кабинетът, като прие промени в наредбата за определяне на реда и размера за плащане на продуктовата такса. За хибридните автомобили тенденцията е същата, като таксата за новите се намалява с около 20%, а за по-дълго употребяваните се увеличава с 12%. Отпада заплащането на екотакса за електромобили до 31 декември 2021 година. Поставят се и високи цели за излезлите от употреба моторни превозни средства от категориите за превоз на повече от 8 пътници и за превоз на товари над 3,5 тона, за оползотворяване 96% и за рециклиране 94%.
Новините от света. Ще има повече пречки по отношение на достъпа на Великобритания до пазара на Европейския съюз след Брекзит в сравнение с днес. Това става ясно от публикуваната стратегия на британското правителство в така наречената бяла книга. Кабинетът публикува изменен вариант на тази бяла книга. Планира се разграничаване от правилата на Европейския съюз за услугите, което означава по-ниско ниво на достъп след Брекзит. Ще се прекрати свободното движение на хора и пряката юрисдикция на Евросъда на острова. Планира се ново партньорство в областта на сигурността, което предвижда Великобритания да остане в Европол и Евроджъст. Заложено европейските граждани свободно да пътуват до острова като туристи и временно по бизнес. Още новини от света вижте в следващата хроника. Президентът на Съединените американски щати Доналд Тръмп опроверга твърденията, че САЩ смята да напусне НАТО. На специална пресконференция по време на двудневната среща на Алианса в Брюксел, той посочи, че има прогрес в изпълняването на ангажимента за по-голям принос в бюджета на НАТО. Постигнахме много за НАТО. От години президентите на Съединените американски щати говорят какви големи разходи правим. Постигнат беше огромен напредък, невиждани досега суми ще бъдат вложени в отбрана. За сега само 5 от 29 страни от НАТО изпълняват целта за разходите. Целта от 2% от брутен вътрешен продукт разходи за отбрана ще бъде повишена доста, съобщи Тръмп. Съдът в германския град Шлезвик постанови днес, че молбата за екстрадиция на бившия каталунски премиер Карлес Пучдемон в Испания на основание злоупотреба с обществени средства е допустима. Той обаче отхвърли молбата за предаване на Пучдемон на испанските власти на основание бунт. За да бъде осъществена екстрадицията, се изисква одобрението на главния прокурор на провинция Шлезвик-Холштайн на територията, на която се води процесът. Хърватският футболист Домагой Вида се извини на руския народ за провокативното видео, което засне с бившия си съотборник в Динамо Киев, Огнен Вукоявич, след победата срещу Русия в четвъртфиналите на световното първенство. В началото на записа защитникът на Бешикташ обяви слава на Украина. Знам, че допусна грешка, искам да се извиня отново на руския народ, каза Вида на руски пред телевизия Русия 24 след победата срещу Англия във втория полуфинал на световното първенство по футбол. Отново във Варна. Градът ще бъде филмова столица. От 24 август до 2 септември ще се проведе 26-тото издание на Международният филмов фестивал Любовта е лудост. Домакин на проявата, по традиция фестивалния и конгресен център. Над 90 филма ще бъдат на вниманието на филмовите зрители. 12 от тях са включени в конкурсната програма. Между тях и българската лента на родения във Варна режисьор Галин Стоев «Безкрайният град». Внушителният кинофестивал ще бъде открит с ко-продукцията на Полша и Великобритания «Студена война» на режисьорът Павел Павликовски. Той беше отличен с Златна палма от тази годишният фестивал в Кан. Фестивалът ще закрие друг филм, отличен с Златна палма. През тази година кратци от магазини на японския режисьор Хирокадзо Коре Еда. Много неща са нови на този фестивал, но тук искам специално да обърна внимание, че за пръв път в практиката и на други фестивали ние показваме на куп големите награди на големите фестивали от тази година. Кан, Берлин, Венеция, Сан-Себастиан. Това не се случва никъде другаде в Европа и това е голямата привилегия за варненци. Другото нещо, което искам да отбележа, че с показването на редица филми ние отдаваме почет на класици на българското кино, на Невена Кокълна, на Вало Радев, на Велко Кънев. Тази година наградата за цялостно творчество ще дадем на един голям актьор Ицко Финци, така че българското кино присъства както винаги в програмата на фестивала и надявам се в сърцата на зрителите на този фестивал. Много са съпътстващите кинопрограми, между които и някои от най-знаковите български филмови ленти. Голямата награда за цялостен принос в родното киноизкуство ще бъде връчена на актьора Ицхак Финци. Ще бъдат отбелязани 80 години от рождението на първата дама на българското кино, Невена Кокълнова. С особено внимание ще бъдат отбелязани годишнини и на други знакови кинотворци – Вало Радев и Велко Кънев. Освен в зала 1 и зала 2 на фестивалният и конгресен център, ще бъдат пуснати в действие за кинофестивала и други две зали – зала 5 и зала 6. Ден преди официалното закриване и връчването на статуетките «Златната Афродита» ще има внушителен балетен концерт с откъси от най-популярните балетни спектакли на Софийската опера.
Най-популярният филмов фестивал в България, Любовта е лудост, очаква своите срещи с публиката. И тази година медиен партньор ще бъде телевизия Черно море. Не забравяйте, че екипът на телевизия Черно море очаква вашите сигнали на редакционните ни телефони 052 303 306 с вътрешни 117 и 121, както и на имейл адреса ни news@черно-море.tv. Така се разделяме. Останете с програмата на телевизия Черно море. В 19 часа започват спортните новини. От мен и от целият ни екип хубава и спокойна вечер!